Здравейте, деца! Как сте? Всички ли присъстват днес? Днешният ни урок ще е доста интересен. Затова ви моля за внимание и нека и заедно изгледаме видеото, което ще пусна след съвсем мъничко. И така, деца, кой град видяхте във видеото? Точно така, това е Видин. А какво най-много харесвате в него? Днес, деца, с вас ще говорим за нашето родно селище. Мястото, което наричаме дом, защото за нас той е точно такъв. Днес ще говорим за Видин, за неговите забележителности, чар, магия и много други неща. И така запишете днешната тема на урока в тетрадките си Моето родно селище. Деца, знаете ли какво е обществена сграда и какво е забележителност? Обществената сграда, деца, това са училище, община, музей, поща, ЖП гара, читалище. Това са сгради за обществено ползване, за обществени цели. В тях се обслужват граждани, институции и общността. Например, в общината плащаме данъците си. В пощата получаваме и изпращаме писма и колети. В училището учим нови знания. В читалището гледаме различни представления. Четем книги и така нататък. Тук, деца, туризма почти няма място и сградите не се посещават от туристи. Докато при забележителностите е точно обратното. Те привличат туристи от цял свят. Представляват обекти или сгради с културна, историческа, архитектурна или природна стойност и привличат вниманието на хората. Такива обекти са паметници, реки, черквите. Може би знаете, Александър Невски в София е най-голямата черква в България. След него е нашата Видинската. Ривския манастир и още много други, както и градския парк, старите мостове и така нататък. Можете тук на тази таблица да видите каква е разликата между обществена сграда и забележителност. Хайде да разгледаме заедно сега първата илюстрация от учебника на страница 16. Всички знаем, че във всяко селище има улици, площади и жилища. Има и обществени сгради, както ви споменах и преди това са кметството, пощата, училището и така нататък. Забележителностите обаче не присъстват във всяко селище. Именно те отличават селищата едно от друго. Казах ви, че това са природни явления, обекти, свързани с природата, с минали исторически събития, известни хора. Това са паметниците. Кой от вас ще ми каже сега, какви забележителности има на илюстрацията в учебник? Да, много добре. Това са Белоградчишките скали. Това е точно Александър Невски, за който ви говорих преди. Паметника на Кирил и Методий. Точно така. Правилно, деца. Много добре. А сега погледнете отново и ми кажете. Има ли обществени сгради? Еми да, разбира се, че има. Виждаме музея, виждаме стария мост към крепостта. Браво, деца! Вече различавате забележителност от обществена сграда. А сега, нека преминем към втора илюстрация на същата страница в учебника. Какво ви прави впечатление? Виждаме, че се справяте вече и в разликата в цвета на снимките. Едната е черно-бяла, деца, точно така. Защото фотоапаратите някога са снимали, са прожектирали с черно-бели ленти. Докато сега с модернизацията на времето те вече са цветни. Какво друго ви прави впечатление обаче на тази снимка? На първата снимка виждате един автобус, изграда на ъгъла. А на втората снимка вече същото място, същия град. Същата сграда е вече доста модернизиран. Сградата е построена в една доста по-висока такава. Улицата е разширена в булевард. Поставен е и висок паметник, един от монументите, символите на София. Вижте сега тук на дъската как и нашия град се е променил с времето. Има вече поставени фонтани.
Сградата на читалището е реновирана, обновена. Зад фонтаните се намира и паметника. И така, деца, хайде отворете учебната тетрадка на страница 9 и се опитайте сами да свържете илюстрациите от първи и втори ред. Какво се е променило в живота на хората с времето? Ако някой се затрудни, ще помагам. Браво, деца! Виждам, че се справихте отлично и успяхте да свържете правилно обектите. Нека сега се върнем отново към обществените сгради и забележителности. Запишете първа точка в тетрадките си описание на местоположение на обект. Вече знаем какво е обществена сграда. Казахме го, че това е училището, музея, пощата, болница, банката и така нататък. Вашата задача сега е да погледнете първа задача от учебника на страница 15. Тук трябва да обясните къде се намира училището, след което да опишете пътя от училището до музея. За да го направим и по-интересно, ако някой от вас пътува с автобус от вкъщи до тук, до училището, може да опише своя маршрут. Деца, виждам, че всички се ориентирате правилно. Някои от вас са ползвали пешеходните пътеки, а други главния път, за да стигнат до музея. Справихте се отлично. Браво на вас! А сега да проверим. Запомнихте ли кои са обществените сгради? Моля да преминем към трета задача от учебната тетрадка и да напишете в редовете коя обществена сграда ще посети всяко дете. Отново се справихте отлично, деца. Браво! Запишете сега втора точка в тетрадките си. Забележителности в родното селище. Деца, моля за внимание, ще ви прожектирам някои от забележителностите на Видин, нашето родно селище. А вие ще допълните тези, които знаете и сте чували за тях. И така. Това е Дунав мост 2. Той свързва България с Румъния и другите европейски държави. По него на ден преминават много коли, камиони, които доставят дори някои храни в магазините си. До Дунав мост, деца, на горната картинка вляво виждате крепостта Баба Вида. Тя е символа на град Видин. Хайде сега кажете вие, деца, какви други забележителности има в нашето родно селище? Прекрасно, деца! Познавате музея, черквата, театъра. Много добре! Справихте се отлично! И така, в този час с вас научихме какво означава родно селище. Какво го прави специално за всеки човек. Разбрахте какво е обществена сграда и какво е забележителност. Заедно с вас изброихме част от тях и видяхме колко са ви впечатлили и колко са важни за хората, които живеят тук. Гордея се с вас, деца, колко добре познавате родното ни селище. Справихте се блестящо. Предлагам да се запознаете с историята на Видин, да попитате своите баби, дядовци и роднини за традициите и обичаите, които са се предавали през поколенията. И деца, не забравяйте, когато пътувате и посещавате нови места, може винаги да споделяте и да се гордеете с вашето родно селище, като им разкажете за забележителностите му. Моля, запишете в тетрадките си задачите за домашна работа. Задача 1 и 4 от учебната тетрадка на страница 9. Благодаря ви за вниманието и участието в днешният урок. Справихте се отлично, гордея се с вас. И тук ще ви прожектирам Стамбол капия, която е също една от символите на град Видин, която вие познавате доста добре. Благодаря ви, деца, и до скорошни срещи!